разстояние, което увеличава площа 8 пъти. Изведнъж в рамките на един век. Световният търговски център, така гръмко наречен, вдясно от нас. Двата ферибетни терминала, вдясно на Аксиона Трансмедитерания, вляво на Баляри, двете основни компании, които оперират в Барселона. И казах ви, най-старите средновековни, добре запазени корабостроителници, от залепени за крепостната стена, която продължава малко нагоре, е корабостроителницата на града. Сега Морски музей, вдясно Адуана, Митница. Сега помолих колегата да завърти, защото пък хващаме се зелено и няма така време за повече. Пред нас, още по-красива сграда, тази на пристанище Барселона, старото пристанище, сградата на старото пристанище, една от най-оживените места в града, винаги жужжащо от хора. Ще направим една обиколка около паметника на Колумб. Пред нас започва това пасе от Маритимо, което в филмчето беше споменато, тази широка зона, която продължава пред нас. Аз ще обърна внимание на улицата, която сега е пред нас, а след малко ще остане леко в дясно. Това е улица Рамбла, или единия край на тази прочута улица, която е с дължина 1 км. Правилно трябва да я наречем Лас Рамблас, защото това са 4 улици, които преливат една от друга. В ляво виждате, много неща са разказани с този монумент. Виждате образите на Исабеля Кастилска, Фернандо Арагон. Това са двамата католически крале, които освен че поставят началото на Обединена Испания със своя династичен брак, са именно и кралския двор, който финансира пътуването на Христофор Колумб. Неговото посрещане след откриването на Индиите, мисля, че бяха изобразени от едната страна трите кораба, Ла Ниня, Ла Пинта и Ла Санта Мария, с които той поема. Цялата история е разказана с различни монументални фигури около монумент на паметника на Колумб. Един може би от около 40 паметника на този исторически герой, които са